Здравейте, приятели! Това е моята приятелка Стефи. Тя е с една година по-малка от мен и наистина ми е най-добрата приятелка на ДП. И ние сега ще покажем клип, в който от интернет ще питаме хора от други канали и други хора ще ни питат по 10 въпроса и ние ще отговаряме с 10 отговора. Така, първият въпрос е: кой е любимият ти предмет? На мен любимият ми предмет е физическо, защото аз съм наистина запалена по спорта и много харесвам да съм сред около приятелите си, докато тичам или пък се състезавам с други. А на теб, кой е любимият предмет? Всъщност аз нямам любим, но мен аз имам много любими предмети. Нямаш ли поне един любим? Мен всички са ми любими. Кажи Освен поне математика, български. Добре, един ми любим предмет е рисуване, защото докато рисувам аз усещам... Аз, примерно, седя до едно момче Дани и той е мил с мен и просто обичам да рисувам. Той е моята страст. Добре. Следващият въпрос е: кое е било най-лудото нещо през училището? На мен най-лудото ми нещо е било, докато съм била в предишното ми училище, 123-то. Там съм била и не знам, била съм първо по чехли и съм излизала до училище с чехли и след това съм осъзнавала, че съм с домашните си чехли и после съм се връщала и съм се преобувала. На теб каква ти е най-лудата част през училище? В училище имаме много бойща. Аз, честно казвам, съм се била с абсолютно много Говоря най-щурата, не е най-такава. Щурата. За теб най-щурата. Не знам, аз... Ако нямаш, кажи. Не се сещам сега, че е много щури неща. Добре, следващият въпрос е много странен, затова няма да учета. Преминаваме към трети въпрос. Ето го. Нека да видим какво е трети въпрос. Този харесва ли? Не, този е много странен. Ето този. Не, това е много странен. Добре, понеже не можем да намерим хубав подходящ, измисли някой подходящ за теб. Добре, кой е Да, има ето този. Имаш ли цигари? Не. И аз не. Всъщност имах наскоро, преди 2 или 3 дни. Добре, следващия четвърти въпрос е: до кой седиш? Аз седа до... зависи по какъв предмет. По повечето предмети седа до най-добрата си приятелка Александра, но обикновено само по български седа самичка на последния чин, защото съм лоша. Аз почти винаги седя през занималните, седа до най-добрата ми приятелка Мария, а пък през учебните часове седя до Даниел. Да, едно момче. Добре, следващия въпрос: какво имаш, раница или чанта? Предпочитам раница, защото чанта твърде малко съм за да нося чанти. Мисля, че чантите са за около 12 клас, даже и за това не става. Аз нося само чанта, защото една моя приятелка Цвети носи такава чанта и каза, че рамото много я боли и каза, че не трябва да си взима такова. Ти имаш раница? Много тежи. Да, аз ходя само с раница. И добре, следващия въпрос. Сега да изберем кой е най-подходящия. Имаш ли си домашен любимец и кога ти го купиха? Това не е свързано с училище, но добре, ще ви отговоря. Ще имам наскоро зайче, домашен любимец. Ти имаш ли? Аз ще имам кот. Добре. Аз ще имам зайче точно за коледните и новогодишните празници, точно за Коледа. И да. ти кога? Аз ще имам кот, но не се знае точно кога. Да. Наскоро. Добре, сега шестият въпрос. Всъщност седмият въпрос сега е... Не. Да, коя ти е най-добрата приятелка? Това също не е много свързано с училище, но моята най-добра приятелка е Александра, която е на същата възраст, само че аз съм с няколко месеца по-голяма от нея. И наистина аз много я харесвам като приятелка, защото е много симпатична, добра и се надявам някой ден да намеря същата като нея, ако се разделя, разбира се, с нея. Аз, най-добрата ми приятелка е моята приятелка Мария. Тя е на абсолютно същата възраст като мен. Родили сме се в една болница, в почти... Ние сме най-добри приятелки и сме много близки. Тя е много добра, сме много грижовна
И дори само да си ударя пръстчето, тя казва: не, внимавай. Може би това правят приятелките. Добре, следващият въпрос е: имаш ли си враг и кой е той? Със сигурност няма да познавате моят враг, но моите врагове са много. Добре, ще ви изброя някои. Например, моят враг е едно момче, той е Димитър, който е от моя клас и седи точно зад мен по български. Не, всъщност преди седеше зад мен, сега е пред мен. Други врагове много имам, но сега само този ще го изброят. Имаш ли врагове? Аз имам ужасно много врагове, но тъй като много не искам да казвам от училището, ще кажа тук от близко. Моята казва се Теодора и тя е моят най-голям враг. А тогава защо ходиш с нея, като ти е враг? Почти. Добре. Да изберем друг подходящ въпрос. Мисля, че е 8 или 9. Не знам. 9. Да го приемем за 9. Какъв ти е телефон? С колко ще ли сте скрин? Ето го, моят скрин. И моята скрин, само че сега трябва ли да ви го покажа? Нека, сега ще ви покажем как изглежда. Така, ето го моят телефон, това му е кълъвката. Кълъвчето се Ето, казва. така. И ето го самия телефон. Ето го и моят. отзад. Ето. Сега точно чета от него въпросите. Ето го и кълъвката. Айде сега. Добре, това беше моят телефон. Добре, нека да приемам, че е 10-ти въпрос. Сега това Чакай е да видя последният. 10-ти въпрос. Нека да видя. 10-ти въпрос. Кое ти беше най-хубавото в учебната година? Да, по принцип тя не е точно свършила, но сега ще кажа, сега аз съм 5-ти клас, тя е 4-ти. За мен най-хубавото нещо, сега ще започна в първи клас, най-хубавото ми нещо е да уча. Във втори клас също са ми най-добрите приятели. В трети клас любимото ми нещо беше, че бях нова ученичка в друго училище и тогава се запознах с много добри приятели. В четвърти клас беше гаджетата. И в пети клас също това. Аз не искам много да разпространям, но ще ви кажа само в трети клас. Сега съм четвърти, само да ви кажа, миналата година. Миналата година най-хубавото ми нещо беше, че бях в едно пижамно парти в една моя приятелка. Тогава бях моята приятелка Мария и моята приятелка Мери. Бяхме в Мери. Беше много забавно, тогава беше суперско. Добре, благодаря ви, приятели. Надявам се да ви е харесал клипът. Давайте лайк към клиповете ми и напишете по-долу в коментарите какъв искате да бъде следващия клип. Чао!